Отборът на Симона Печева, Крум Алфредо и Ани Дончева ще изпълни за вас валс. С хореографията си Ани Дончева ще ни пренесе в една вълшебна нощ, в която детските играчки се събуждат за танц. Изключителна романтика! Признавам си, най-добрата хореография, поне според мен, от началото на VIP Dance. Аплодисменти! Изключителни бяхте! Сега ние знаем, че Алфредо трудно излиза от образ, обаче трябва да пуснем момичетата, колега. Аплодисменти още веднъж, уникални! Изключителна хореография, Ани, уникално беше.